Това матрак е 3500. Къщата ти двора отстрани лозя. Карате по-терекатска, по-скъпа кола. Мушката си е тук, даже зад нея може и още една. Сега да се събуем, защото в едно от видеята ме опрекнаха, че не съм се събул. Днес сме на едно невероятно място до Пловдив и продаваме невероятна къща. Само на 20 минутки с кола от Пловдив, по-скоро от табелата на Пловдив, и се намираме в Брестовица. Къщата е 112 квадратни метра, РЗП, и е разположена на 2 етажа. Влизаме директно на първия етаж. След малко ще ви покажем и отстрани какво се случва. Първия етаж, лятна кухня или механа. Вие си избирате. Тук е съвсем спокойно да се съберете с семейството, с приятели, да хапнете, всичко е чисто ново. Почти не е ползвано. Хората си го направили, довършили съвсем скоро. Има седомиална, оборудвана е напълно. Сега не съм сигурен това дали е технически камък. Ще попитам и който има интерес да види, ще му кажа в последствие. Тук има една тоалетна с бойлер. Сега излизаме и какво виждам? Автоматична врата. Тук може да съберете до 4 коли. Няма гараж, но тук, където е лозето, може да се направи едно навесче. Карате по-терекатска, по-скъпа кола. Мушката си е тук, даже зад нея може и още една. Отиваме нагоре. Тук има отден елевация, ама собственика, вижте колко терекатски си го е направил. С стълбичките, цак-цак. Качваш се и какво да видиш? Децата играят. Играят си, ти си вътре спокойно, ти имаш гости, хапвате, пивате, чист въздух и красота. Има съсед отгоре, който, доколкото знам, лятото генерално си идва тук и няма и през цялото време да ви тормози. Шегувам се, няма как да ви тормози съседа, защото на такива места съседите са готини, особено като са такива къщи. Отстрани виждаме лозя, такъв пейзаж рядко има. Къщата ти двора, отстрани лозя. Се прихапва грозде, так прескачаш оградата и си там. Може едно басенче да се направи, дори аз го виждам и тук по средата, много газарски, разбира се, който иска. И друго много важно, по проект тази къща може да се дигне до 10 метра. Това означава, че може преспокойно още един етаж нагоре да се настрои. Продължаваме към другото навесче, което е на ниво 2. Тук може да си пекнеш с каричката, цак-цак, църпър. И като му църпър, сядаш, хапваш, вечерлигата играят и само колко газарски е направена тази лампа. От естествено дърво, камината също готина, стабилна. Там има едно навесче, което събира на първо око към 7 кубика дърва. Сега влизаме, това е един от двата входа, в случая това е входа от навеса. Тук е заключено. Не влизаме, защото е заключено. Писнаваме вече, къде да се опитвам да влезна, не мога, трябва да... Ама така и така сме тук, вижте само каква е гледката към Пловдив. Вижте. Красота, красота. Вижте и нагоре. То повече може да иска един човек. Аз само дойдох от града, въпреки че съм тук от около половин час, ми е мега спокойно и усещам разликата във въздуха. Сега да се събуем, защото в едно от видеята ме опрекнаха, че не съм се събул. Сега влизаме, ние сме на второто ниво, където всъщност е основната баня, която е мега просторна. Сега ще ви дам пример. Аз съм 1,90, мога да кажа, че са медари, е съвсем удобно. Сушилня с пералня. Имаме две спални. Едната спалня е оборудвана с 2 легла. Като имайте предвид, всичките мебели не са от най-ниския клас, с хубави механизми са, меко затваряне, плавно. И общо взето това е едната стаечка на дечицата, няма сега да отварям всичко, защото има лични вещи и не ми е удобно. Отиваме в мастер бедрума или родителската. Вижте само за какъв матрак става въпрос. Ще го оставят и матрак. Това матрак е 3500. Отива спокойно, гледаш към града и към съседите, разбира се. Но пък тук съседите, както ви казах, са готини и приятни хора. Стигаме до хола с кухненския бокс. Сега, личи си, че имат дечица хората. Има си тук малко по стената за поуправяне. Те затова, ако хората са казали, като имаш деца няма нужда да боядисваш, докато не пораснат. Няма пък някой, като си го купиш, ще си го боядиси. Може да се опънеш, да си седнеш, да си погледаш. Стигаме в кухненския бокс, който е оборудван с всичко нужно. Съдомиална, печка, котлони, абсорбатор, шкафчета, достатъчно неща да съберете и хладилник. Локацията е невероятна, защото си до природата и до града едновременно. Ако имаш деца, дори и да нямаш, това е едно прекрасно място, където ако си номад или работиш като софтуерен инженер или си бизнесмен, който е стресиран или просто си един нормален работещ човек, който иска да има къща. Това място е идеално, защото не си в суматохата, в природата си, където наистина можеш да разпуснеш, да забавиш времето, дори да го спреш, да помислиш за важните неща в живота. Важните неща в живота са това да прекарваме повече време с семейството и да се чувстваме добре и спокойно. Къщата ще обявим цената в началото на видеото или в края на видеото, така че keep it up. Сега ще я оценим, ще направим един пазарен анализ колко струва, но ако имате интерес, винаги може да се обадите или да пишете.